Бяхме в зала на Витошка, събрани. Както разбрахте, имаше преди това така наречените асоциации. Обаче тая асоциация се беше разделяла вече на две, на червени и сини. И имаше една страшна конфронтация, която не водеше към нищо добро. А ние имахме задължението на Съвета на Европа да организираме и учредим сдружение съгласно техните изисквания. Това беше през месец май, когато ни беше оказано, че до края на годината сдружението трябва да бъде учредено. Аз го разбирам това малко по-късно, разбира се. Но когато се събрахме на това събрание, по една или друга причина, аз бях издигната в инициативния комитет и избрана за председател. За мен беше много трудна ролята, затова защото и останалите 5 колеги бяха кметове, и то на голями общини. Аз верно председател на голяма община, все пак средна община, но въпреки всичко се притеснявах. Но намерих при тях добри приятели и останахме такива и до момента. Ами не мога да ви кажа какво щеше да стане. Вие знаете, 96-та година беше една изключително трудна година за България и всичко това рефлектираше върху, ако щете, и от помощи към България и други неща, които трябваше да бъдат извършени във връзка с демократичните промени и бяхме длъжни това да го направим. Аз нали ви казах в началото, двете звена, двете гилдии, които се беха обособили, даваха лош пример. И това не трябваше да продължи. Трябваше да има обединение, трябва да се създаде една организация и да се работи така, както подобава на една нововъвеждаща се в демокрацията държава. И съмнение, но едновременно с това имаше и много ентусиазъм. Съмнявахме се за това, защото бяхме много различни кметове и председатели на общински съвети. Но ентусиазъм идваше от това, че очаквахме някаква помощ от някъде за това, което правим. И действително то дойде. Мога да ви кажа, че беше много трудно. Ние първо нямахме мобилни телефони. Ние работехме с стационарните. Нямахме техника, с която да изпращаме. Всичко се работеше по пощата. Правим им папки, изпращаме, връщаме. Например, уставите. Това са 265 общини. Аз трябваше да изпратя писма на 265 общини, да ги помоля, след като съм изпратила уставите, да ми изпратят евентуално тяхните виждания, тяхните забележки, тяхните предложения, които след това ние да ги анализираме, да ги съгласуваме с Министерството на труда и на Министерството на регионалното развитие, защото те бяха в момента водещата сила. И след това да подготвяме евентуално самото учредително събрание. Така че имахме много трудности. Имала съм даже спорове с някои кметове. Но в крайна сметка с деликатност, с желание, с настройка сме стигнали до там, че кметовете са приемали моята позиция и като пример мога да ви дам и кмета на Варна, господин Христо Кирчев. Той каза, аз няма да стана член на сдружението. Защо? Защото там са повече червени общини. Това е. Това са избрали, те общини са на хората. Те са избрали тези кметове, дали са червени или сини, те са кметове на общините. Така че ние с това трябва да се съобразим. Проведахме. Вие ли го убедихте? Да. Или времето го убедихте? Не, аз го убедих с няколко разговори. Първоначално под формата на майтапи, ако трябва да бъда по-точна, докато накрая стана така, че се срещнахме в София и той ми даде решението на Общинския съвет за включването им в Националното сдружение. В смисъл, включването в учредителния документ и беше много приятна среща. Изненада ли беше за вас това?
За мен не беше изненада срещата. Не срещата. Да, беше изненада. Имала съм проблеми с кметове даже от моята община, от областта, от Врачанска област. Но аз ви казвам, когато човек има вярата, има желанието, настойчив и не отстъпва, нещата се постигат. Ами да ви кажа, още в момента, още преди да го учредим сдружението. Толкова рано? Да, защото съм разговаряла с много кметове, с много колеги, председатели на Общинския съвет и виждах вече в тях желанието да се направи нещо. Защото асоциациите бяха унищожени вече. Те не съществуваха. И за да има връзка с централната власт, трябваше да има някакъв посредствен орган. А той е орган или моста между централната власт и местната власт се оказа Сдружението на общините. Ами не сме имали проблеми, даже от централната власт, специално Министерския съвет, имахме към нас, бяха присъединени 2 членове, които започнаха, те фактически се явиха като консултанти. Това беше главният секретар на Министерския съвет и колега по управните въпроси. Така че имахме тяхната помощ, много чести срещи правехме. Много често министър-председателът се интересуваше от това, докъде как е стигнало и те бяха фактически връзката между нас и него. Между другото имало и директни срещи, на които е трябвало да отговаряме докъде, как, какво сме направили. Срещи регионални сме имали с Министерството на регионалното развитие, правния отдел също. На тях им давахме, защото ние нямахме възможност, на тях им давахме предложенията във връзка с промените и допълненията, които бяха отправени с предложения устав и на съответни срещи, може би месечно, уточнявахме, приемахме или не приемахме направеното предложение. Но срещите са били много точни, много издържани и според мен на високо ниво. Избора на първия председател на Сдружението, между нас не е вече, лека му пръст, господин Димитър Калчев, кмет на Русе, и избраната беше през февруари госпожа Гейка Чавдарова, направиха първата среща с Съвета на Европа и след връщането си те ни запознаха с позициите, вижданията, това, което те са приели от всичко извършено от нас до момента. Разбрах, че нещата няма да имат обратен вид. Ами, трябва да ви кажа, че са първите неща, които направи ръководството на Сдружението, бяха срещи по места, малки, големи общини, обучения. Как да не се приеме? Всичко това се виждаше, то е ясно. То даде крачка напред и ние тръгнахме. Ние бяхме оптимисти, разберете го. Едновременно с това, негативизма, който го имаше, изчезна още с учредяването. И от тук насетне всички бяхме оптимисти, че нещата ще тръгнат, ще върват. И самия факт, че само за една, нямаше и година, на няколко месеца ни учредихме с 94. Някъде 97 март-април вече станаха 160 общините, които се присъединиха. Те са видяли положителната страна на Сдружението. Аз мисля, че помощта на Сдружението на общините към местните власти е изключително голяма и няма кмет, който да е поискал помощ от Сдружението и да не я получил. Защото Сдружението, наред с своята роля като сдружение и като мост между държавната и местната власт, разработи и редица нормативни актове, които бяха приложени в дейността на общините като цяло. Не мога да си спомня точно, но си спомням, че 1998 година работихме, може би,
повече от половин година по усъвършенстването на съществуващите нормативни актове с Сдружението. Тогава в правния отдел беше господин Тодоров, който беше представител на времето от Министерския съвет, и общините бяха много доволни. Той правеше непрекъснато срещи с тях, защото ние другите бяхме на работни места и не можехме да си позволяваме, но всичко това, което беше прието, отиваше там. Между другото, госпожа Чавдарова беше изключително активен. Тя не се спираше. Тя непрекъснато правеше срещи. Било на местно ниво, било на национално ниво, било на международно ниво. Ние тогава развихме изключително много международни връзки. Тук идваха представители на различни асоциации, сдружения и ни оказваха помощ на място. Това, че то продължава да работи, усъвършенства се и смятам, че ще постигне още много успехи. Аз съм казвала нещо, което някои не искат да го приемат, но смятам, че е така. Кмета, независимо от коя политическа сила е избран, след избора той става кмет на всички граждани. И от тук насетне смятам, че политическата принадлежност следва да отпадне. Тя е там, където е партията му, когато има срещи. Когато има срещи с граждани, той е кмет на града, избран като такъв. И винаги трябва да знае, че той принадлежи на гражданите на този град. Гледах сега в залата, имаше много млади хора и си казвам, че някои от тях може би са връстници на сдружението. И затова им казвам, работете с хората, вярвайте на хората и ще получите тяхната благодарност. Ами то е много силно и аз мога да добавя и още нещо, че сговорна дружина планина повдига. Тая сентенция съвпада с мотото на Националното сдружение за 30 годишнината. Както вие знаете, сега тая година е също много трудна. Може би ще има много трудни години. Трябва да бъдат упорити, напористи, честни, почтени към гражданите си, да уважават себе си и да искат уважението от другите, ако те са го доказали. Да се развива, да върви напред, да разширява непрекъснато както местната, тази и централната, така и международната си дейност. Хората са изключително интелигентни, изключително на високо ниво, доказаха това и днес на днешното събрание, така че благодаря им за това, че днес бяхме техни гости. 30 години не са малко. Още 30. Някои хора могат и да ги доживеят.